Здравейте, скъпи приятели! Здравейте на всички, които следвате моята страница или някъде се срещаме в цялото това дигитално пространство. Така, провокирана от интереса, който имаше след историята, която споделих с вас онзи ден на моята страница, за това какъв бе моя път към откриването на любовта в търсене толкова много десетки години, ми се иска малко повече да ви разкажа и тук в лайв, така че да открехна вратите, да отместя завесата и някакси да разкажа малко повече. Ще се радвам да бъдете активни и така, ако има нещо, което ви интересува, нещо, което допълнително искате да попитате, много ще се радвам и на вашите коментари. Пътя към любовта наистина е тема, която много от нас, особено предимно дамите, много ни вълнува, защото сякаш от малки това е мечтата, която имаме да срещнем принца на бял кон, така както е по приказките. И аз не правя изключение, още от много мъничка винаги съм си мечтала да срещна човека до мен, който да го усещам като сродна душа, с който много да се обичаме и с който да вървиме заедно по пътя, да градим едно общо бъдеще. Разбира се, пораствайки така, виждах как тази мечта, въпреки че имам, не се случва толкова лесно нещата и още през тинейджърството, така пораствайки, попадах на връзки, на хора, които така не бяха това, което вътре в сърцето си аз търсих. И съответно се срещнах с първите така по-големи разочарования в живота си, с първите така по-съществени травми. Не мога да кажа, че първите ми връзки са били успешни, нито че са били много романтични, нито че съм имала голямата любов. Напротив. Така, сякаш са били свързани с едно изследване. Съвсем по-ученически. Когато вече поотраснах малко, така виждах как хората, които срещам и в които влизам във връзка, първо, че ми е много трудно да влезна във връзка. И така се с едно недоверие, се с едни такива по-плахи стъпки. Провокирана обаче и от средата и от хората около мен, сякаш и на мен ми се искаше, но просто не намирах подходящия човек. Дали бях по-романтично настроена, дали вътре в главата си имах някаква представа, не знам. До този момент аз не разбирах каква е причината да не мога да срещна, така истинската любов, да я почувствам и да я усетя, че идва към мен. Да имам тази споделеност. Естествено, когато си тинейджър, когато си подрастваш, тогава опитваш от живота и някакси това е времето, в което и експериментираш, в което и просто опознаваш живота, и съответно любовта. Но така и не се отказах от това да случа моята приказка. Годините минаваха, влизах вече в други по-сериозни взаимоотношения, в които отново сякаш трудностите и това вътрешно усещане си оставаше. И то беше дълбоко в мен, не че е било нещо в човека от среща, а по-скоро аз самата усещах една празнина, усещах една недостатъчност, все едно аз не мога да отворя сърцето си, все едно просто е по-трудно. И така минаваше времето, докато не стигна до една голяма раздяла, която болката от нея сякаш ме провокира да започна да търся по-дълбоките причини и вече отговорите на въпросите, защо не ми се получава в любовта, защо аз не мога да срещна. Всички мои приятели вече бяха във връзки, пък аз все си бях сингъл, както се казва, и все си бях така сама. И тогава тръгнах по първите курсове, които бяха по това време, и Академията на Наталия Кобилкина, съответно всякакви практики от Лариса Ренар, ако почнеш, с всичко, което беше преди 15 години или там преди 10, много отдавна. И тогава сякаш се отвориха едни врати за мен към това изобщо аз какво искам, да започна да си задавам тези по-дълбоките въпроси, да започна да се срещам с себе си. Тогава опознах и семейните констелации, правих си след време и първите регреси, връщане в минали живот и съответно
този път на себеизследване на мен ми хареса и някак си забравих защо съм тръгнала, защото виждах как ми дава все повече усещане за себедостатъчност, усещане за цялост. Сякаш започнах да изцелявам своето минало, виждайки, че това, което е в момента, е резултат от моята система от вярвания, от средата, от семейната система, от всичко това, което съм преживяла в този, в минали животи. И наистина това обръщане към себе си, това себелечение продължи много дълго при мен. И аз в даден момент се питах, добре, нали, толкова много работих върху себе си, толкова много неща съм осъзнала, защо пак не ми се получава? Не можех да намеря причината. Тогава вече бях стъпила и на пътя на работейки с акашовите записи, с ангелските енергии. И пак тогава сякаш това беше единствения въпрос, на който не ми се даваше отговор. Защото винаги в Акаша отговорът идва тогава, когато си готов да го чуеш. А при мен се идваха стъпки, като напътствия. Нали? Тази стъпка. Тоест, имаш още да лекуваш. Казах, окей. Доверих се. Стигнах до момент, в който наистина сякаш спрях да търся. Сякаш спрях да просто се доверих, че всичко ще се случи тогава, когато му идва времето. Докато не станах на 37 години. Преди няколко години, когато просто в един хубав ден, точно беше деня, много добре си спомням, когато бях работила с колежка с Тес, точно отработвахме едни неща там, дето си ги бях тълпила като какво си мечтая да притежава човека, който да срещна. Отново списъци, редуциране, променяне, нали? Много от вас може би така са минали по този път. И всъщност унищожаването на такива списъци. Сякаш да махнеш всички очаквания, всичко, което ти си иска. Ама може ли само това? Не! Добре, не може ли само да сложа в списъка да бъде висок? Че аз съм изключително висока и просто няма как, нали? Но някакси тогава усещането беше просто се довери, че ще се случи. Вселената няма да ти изпрати някой, който когато си с отворено сърце, няма, нали, да се случи. Казах си, окей, добре, хайде да видим тази вселена, какъв човек ще ми изпрати, щом дори не мога да си пожелая височина в кръга на шегата. Но до този момент аз бях изяснила сама за себе си какви са моите ценности. Бях изяснила кое ми е важно. Бях изяснила големите, важните неща за мен. Такива дреболии, като нали, какво да работи, такива неща, които по много семинари ги слушам с пълната потия. Все едно си ги бях махнала ти кифленските куковщините, нали, които не знам защо толкова така зарибяват хората, че трябва това да го правиш. Всъщност е нещо, което много те заключва за истинския поток, който идва от Вселената. И точно в този ден, в който отработих аз тези мои вярвания, модели, има последната щриха, същия ден се случи и така този разговор и всъщност след среща с човек, с който въобще не предполагах, че може нещо да стане, просто приятелски излезнахме. Боже, не мога да ви опиша колко спокойно и приятно беше. Сякаш бях излезнала с човек, който може просто да си говориме, може просто да присъстваш, да бъдеш без нищо да се очаква от теб, даже без да се гласиш, без нищо, разбира се. Аз винаги съм си се гласяла, но имам предвид, че не е както друг път така да се глася, да се правя, просто приличен вид излизаш. И някакси нещата се случиха. Някакси толкова леко, толкова хармонично, толкова естествено. И тази среща сякаш е среща, която продължава до ден днешен, защото преоткривам в човека до мен себе си, преоткривам дори страни от себе си, които не съм виждала, не съм подозирала. Много естествено излезнаха и такива черти в мен, аспекти, които аз не харесвам, но някак си, тръгвайки от позицията на човек, който много е работил върху себе си, който е самосъзнателен и който много добре знае, че човека отсреща огледало и до там
И всичко, което виждаш, всичко, което се случва като конфликти, като неразбирателства, е само и единствено за да ти покаже ти къде си по твоя път и ти кои теми имаш да си работиш. Изключително много работа през последните години върху себе си, бидейки вече във връзка, защото излезнаха други теми. Но някак си знаех, че човека е правилният. Но просто не мога да спра да вървя този път, в който ежедневно да работя върху себе си, за да освобождавам, за да може връзката да бъде по-лека и тя да се издига на съвсем друго ниво. И наистина Вселената ми изпрати като подарък човек, който е също толкова съзнателен, човек, който също толкова много е работил през годините, адекватен, въобще качества, които дълбоки ценности, които аз имам. Да, изключително различни сме. Това е, че ние сме много различни. Аз колкото съм към духовното, той толкова и към земното. Но някак си се допълваме и това, което изграждаме, градим заедно, взаимно се учим, някак си е това, което крепи връзката. Толкова истинска и жива и някак си онова усещане, че имаш усещането за дом. И някак си лека по лека тази празнина, тя просто се запълни с много светлина и много любов. Аз вече бях отворила сърцето си за любовта. И буквално до преди няколко дни, когато ми беше много трудно, изпаднах преди няколко дни сякаш в пика на момент, в който аз не знаех на къде да поема в професионален път. Просто защото цял живот съм била свикнала да влагам енергията си само в работата, в успехите, в амбицията, която съм имала, нали, и преди в банковата сфера, и съответно тук, опитвайки се да градя модерната духовност, да говоря за кащите, сякаш виждах как всичко това, което съм градяла, започва да секва. И се питах каква е причината. И тогава си спомням как се едно стигнах до момент, в който отново потърсих така в разговор насоката, подкрепата, въпреки че не съм човек, който много се слушва, доста съм така с рогата овен, но някак си, както казват моите приятели, Любо много добре успява да пробие тази, нали, дървена глава, която имаш, и някакси да достигне с думи до това, което трябва да чуеш. И много добре видях, че всъщност пътя ми до този момент е бил много важен. И това, което съм правила, и както съм помагала на толкова много жени, на връзката с ангелски свят, обаче някак си ми обягваше моето голямо защо. Сякаш не виждах част от себе си. Тази част не я виждах. Не я виждах. Виждах се като банкерката, която е напуснала началническа позиция и е започнала да работи с хора, помагайки им да преживеят стреса и да се справят с трудностите и да се живеят през душата. Добре, но много звучи това хвърковато, звучи прекалено духовно и някакси неразбираемо. Точно какви са стъпките, какво точно се прави. А на мен винаги ми се искало дълбоко да помагам. Да се случи качествена промяна. И всъщност точно това и той ми припомни. Спомни си коя си била, кой е бил твоя път, коя е била твоята причина да тръгнеш по пътя и всъщност на какви жени помагаш. Седнах, помислих няколко дни този уикенд и просто ми светна. Светна ми, че всъщност аз помагам на жените, които са като мен, на жените, които са целеустремени, които имат желанието да се развиват, да се разгръщат, които имат желанието да променят себе си, за да изградят този качествен партньор вътре в себе си първо, който да може да бъде качествен партньор и в хармонични взаимоотношения с друг човек, достоен. И точно в този път, в това ти да съградиш себе си, ти да видиш къде са ти болните места, къде са ти травмите, къде са ти проблемите от миналото, къде са ти ограничаващите вярвания, къде са уния илюзии и уния шаблони, които си сложила така и не можеш да видиш просто.
възможностите, не можеш да видиш себе си. Как изобщо да се срещнеш с себе си, да разбереш коя си, какво наистина търсиш. Не през ума, през сърцето. За да се случи тази среща. И вече когато си във връзка, защото там не приключва приказката, както е в повечето филми, а там започва втора глава. Добре, аз вече съм взаимоотношения. Какво да правя, за да процъфтяват? Все едно си взел саксия. Какво да правиш с тази саксия? Да я поливаш само достатъчно ли, или трябва да я туриш, или трябва да й сложиш слънчево местенце, така, да я подкастряш. Тоест, какво да правиш, когато вече си във връзка, за да научиш партньора да комуникира с теб през хармонията. Защото през тези години ние взаимно се учихме на кой какво му е важно, но през любовта. През това да показваш с разбиране, с изключително много разговори и слушване, какво стои отдолу на това, което го мислиш. Тоест не искаме еди какво си, защото така. А един дълбок разговор. Защо го искаш това нещо? Какво стои отдолу? Да опознаеш другия. И чрез това ти да опознаеш по-добре себе си. Някак си като едно познание на себе си, което расте във времето. И така осъзнах, че това да имаш качествена връзка, която да е устойчива във времето и да е съградена правилно, зрялата връзка, тази, която в моя случай се случи на много късни години, е рядкост. Но също така, както е рядкост, така е плод на лична работа. И тук отново се включва моята мисия. Всъщност не е да помагам да градите кариера, защото то е така следствие на хубавата връзка. Защото ти, когато познаваш себе си, за мен това са трите стълба. Когато ти познаваш себе си, когато ти чуеш себе си, когато чуеш вътрешния си глас, знаеш какви са ценностите ти, какви са най-силните ти емоции, изцелиш миналото си, разбереш защо толкова много си страдала преди, защо си попадала на взаимоотношения, които другия човек не ти е бил виновен, а просто е бил катализатор на това ти да се промениш, а може би не си помръдвала или не си правила каквото е трябвало. От разочарованията дори в детството, дори в така най-младите години, от връзката с семейството, как е изградена, какво си виждала, до това да разгърнеш себе си във връзката, след като вече срещнеш човека до себе си. Или ако вече си го срещнала. Знаете ли колко често срещам дами, които ми казват, аз не знам дали това е човека за мен. В дълги бракове, така, в дългосрочни отношения, аз не знам дали това е човека за мен, то вече се появи някой друг, който ме разтърси, пък то човека до мен, сега не знам какво да прави. Или така, или примерно ни заспали отношения. Аз винаги съм била привърженик на това. Първо се опитай да възстановиш това, което вече имаш. Първо се опитай да разбереш къде се е счупило, къде е застинал, къде е паузата. След това взимай изобщо решения. Много лесно е да си тръгнеш и всъщност много трудно. Защото уроците си вървят с теб като багаж. И без ти да видиш кои са основните ти вярвания, които са погрешни като цяло. Които във всяка една връзка все едно е като red flag. Червен флаг. Това ще се случи рано или късно, защото ти имаш вярвания за мъжете като цяло, страхове от определени неща. Няма да дойде човек, който просто да бъде хармоничен, така, без да те провокират и да си работиш върху темите. Това съм категорична. Но някак си, виждайки, осъзнавайки, че той е просто човека, през който трябва ти да го видиш, това, което имаш да си работиш, е изключително ценно и изключително важно. И затова някак си така, през тези няколко дни преспах, премислих всъщност към една много голяма промяна, която се случва в моя живот. Точно на кой помагам. Мислейки си, че помагам на всички да се свържете с духовното, с ангелите, с душата. Добре, файн, ама някак си през причината, която е да изградите тази дълбока връзка с себе си, която да прерасне в дълбока истинска връзка през любовта с човека до вас,
като следствие на това и към близките, към рода, към семейството, към приятелите, стигайки вече до творчеството, стигайки до мисията, стигайки до онова голямото разгръщане. Но тези неща няма как да се случат, ако стабилна основа отсъства. А стабилната основа е точно в това, в семейството, в това ти да се чувстваш удовлетворена, обичана, обичаща, споделена, подкрепена, изслушана, някакси така видяна, приета такава каквато си. Знам, че звучи като приказка, но мога да ви кажа, че не е така. Плотна работа е, но абсолютно възможно. И аз живея този живот. И пак казвам, това не означава, че няма утре да започна да се ядосвам за нещо и да работя по дадена тема. Но основата, думата е тук, сърцето. Любовта е това, което е стабилната основа. Как да живееш през любовта? Ето това е голямата трансформация, която се случва, когато така тръгнеш по този път към любовта. И някак си тук много естествено се намества и ангелското присъствие, божественото присъствие, но преземното. Тоест как да заземиш всичките тези духовни качества, които изграждаш в материята. И как да заживееш през любовта. И има стъпки и така предстои нещо прекрасно, което ще пусна като програма през март месец най-вероятно. Нещо, което просто ще бъде вау. Допълнително ще ви информирам. Но до тогава, ако наистина си решена, че искаш да живееш през любовта, ако ти е писнало да стоиш в взаимоотношения, които не се чувстваш приета, обичана, подкрепена, споделена, щастлива, не усещаш любовта, сякаш тя е изтекла, или пък ако искаш да срещнеш човек подходящ за теб, обаче осъзнаваш, че може би не търсиш на правилното място. И може би наистина има някакви неща, които да си отработиш. Насреща съм. Пишете ми, ще се разбереме, така ще се уточниме, кога може да се видиме, дали на живо или онлайн, както удобно. И вече ще начертаеме заедно, ще ми разкажеш всичко, през което си преминала и ще начертаеме заедно пътя към това, стъпка по стъпка, през които да минеш, как да достигнеш до тази дълбока любов към себе си, приемане на себе си и как да изградиш този качествения партньор първо вътре в себе си. Не можеш да търсиш нещо в другия, което ти нямаш. Не може да слушаш глупостите, които говорят насам и натам, да ги следваш като кон с капаци и да се чудиш защо на теб не ти се получава. Просто защото е фалшиво, защото не е истинско. Не може непрекъснато да стоиш в мечтите, да срещнеш срод на душата, пламък ли близнаката, какво ли още не, пък да се тюркаш, що бил той кармичен. Ама глупости пълни. Слез на земята. Прави практични неща. Прави нещо. И те уверявам, че ще имаш резултат. Кога ще бъде, не знам. От теб зависи. Но просто направи първата крачка. Аз съм до теб, насреща съм, пиши ми и така ще ти разкажа как можем да работим, как може да се срещнем. И така. Това беше това, което исках да ви разкажа. Така започнах от историята, но много бързо се разпалих, така огъня в мене се разпали. Но пък знам, че е важно. Знам, че за много от вас това е важно. Даже в някои от коментарите си спомням, че така имаше дами, които споделиха: дано и на мен се случи, не губя вярата. Мили дами, вижте, дори никога да не срещнете човека от вас. Дори да речеме, че душата наистина е избрала тази опитност, този живот да бъде сама. Вие обаче може да изберете как точно да живеете. Тоест, дали да
допуснете любовта да минава през вас и вие съответно да сте част от цялата тази любов и да творите през нея някакси, това да не ви бъде като забодената така кама в сърцето, ами напротив, да го приемете. Защото никога не можеш да тръгнеш към промяна, ако не приемеш момента, състоянието, в което си. Аз приех. Може и да остана сама. Има други неща, които ме вдъхновяват. Обаче дай да обърна внимание на себе си. Точно между другото в този период бях се захванала и с спорт, бях се захванала и с така здравословно хранене. Тоест фокуса беше обърнат от работохоличката в мене, която е напуснала и вече косата ми стърчеше навсякъде, турбички под очите, изпито лице. Вижте някое мое видео през 2019. Как изглеждах? На нищо не приличах. Вижте 2020. Как изглежда. Точно обърнах се първо към себе си. За да срещнеш любовта в другия, първо дай любов на себе си. Знаете ли колко до ден днешен срещам нелюбов към мен, проява на нелюбов? И самокритика, и самонатискане. И това го виждам и в много дами, с които работя. Само, че нямаме видимост за това. И когато отстрани, сякаш получиш огледалото или насоката, изведнъж ти светва: аз съм супер критична към себе си, аз съм супер ограничаваща. Много ясно, че Вселената на нея ни пука ти дали си добър, лош, работил, не работил. Тя отразява това, което ти правиш към себе си, чрез другите. Аз изоставих себе си отдавна. Естествено, че и другите ще ти изоставят. Аз вярвам, че другите ще ме изоставят. Вселената чува какво казваш. Естествено, ще ти го даде като опитност, за да разбереш, че трябва тук първо да промениш нещо в мисленето. Много мога да ви говоря, но просто не искам да разводнявам още, за да стои приясно така посланието, което имам. Живей през любовта. Но за да живееш през любовта, първо е важно да бъдеш ти качествения партньор, който искаш да намериш или да сътвориш в взаимоотношенията, които имаш. Защото искрено вярвам, че когато си с правилния човек, а то винаги си с правилния, вие взаимно може много да растете, много да се променяте и много да разцъфвате, когато има любовта. Но любовта през мъдростта. Мъдрата любов. Би казал дори зрялата. Затова това бяха нещата, които много силно усещах, че искам да ви споделя. Радвайте се на живота. Знайте, че винаги, когато решите да отворите сърцето си за любовта, тя ще влезе под една или по друга форма, така че да излекува сърцето ви от това, което до този момент е така било затворено, и да започне да се променя живота ви, вие да се променяте. И да влезнете в истинската си женска енергия, в женската сила, в това творение, което така сме избрали да бъдем през тази наша природа, интегрирайки както мъжкото, така и женското. Малко повече да налееме женственост към себе си, защото твърде много е мъжката енергия на повечето жени в днешни времена, научени да се справят. Има как обаче да промениме подхода. И това няма да ни забави, напротив, ще ни разгърне, ще ни освободи, ще ни улекоти. Пожелавам ви много любов, много светлина. Благодаря на тези, които така се включиха, имаха възможност да гледат на живо. Ще се радвам на вашите коментари. Така, докоснала ли съм ви с нещо? Вие къде се намирате по вашия път на любовта, на живота през любовта? И пак казвам, пишете ми. Следващата седмица вече започвам да приемам, че до тази седмица така работех повечко. От следващата седмица започвам да записвам часове и на живо тук в София в кабинета, и онлайн. Когато ви е удобно, ще се разберем как и започваме. Чао! Прекрасен ден! Живей през любовта!